гости и приятели, мили родители, добре дошли на нашия празничен спектакъл. 5 години, вдъхновени от силата на вярата, надеждата и любовта. Дарявахме и получавахме любов. Вярата отваряше вратите на нашите желания и стремежи. Никога не губехме надежда и така сбъдвахме мечтите си. Вие всички бяхте до нас и превърнете пътите ни стъпки в поле. Този празник стана възможен благодарение на кмета на община Варна, господин Портник, на дирекция Образование, младежки дейности и спорт към община Варна, лицето на госпожа Лилия Христова и главните експерти госпожа Армяна Кръстева и Ангелова. На господин Христов, кмет на кметство Владос, на господин Недев, кмет на кметство Одесос. Благодарност на Звънени храни Силистра, лицето на Стефан Иванов и Даниела Иванова, които ни дадаха тази прекрасна детска градина, която възпитаваме, обучаваме нашите малки възпитаници и им даваме по искрица от своята вяра, надежда и любов. Благодаря на Диана Маринова, музикален ръководител и хореограф, за музиката и текста на песните. На колегите Диана Маринова и Диана Димитрова за сценария, докоснати с вяра, надежда и любов. Благодаря на Радостина Енчева, управител и треньор на клуб по танци към фирма Stardance, за хореографията на танците и дизайна на сценичните костюми. На екипа на детската градина, която осъществи този спектакъл, и не на последно място, благодарност на децата от детска градина Златно Зрънце за героизма, който показаха, докато стигнат тук, до тази сцена. Тук сред нас са родителите, с които открихме детската градина през 2009 година. Те бяха неотлъчно до нас в това нелепо начинание, за което им благодарим. Благодарим на родителите и приятели, които помогнаха този спектакъл да стане реалност. Бъдете благословени! А сега давам думата на госпожа Лилия Христова, директор дирекция Образование, младежки дейности и спорт. Заповядайте, госпожо. Уважаема госпожо Динчева, уважаеми колеги районни кметове, уважаеми учители, скъпи деца, дами и господа. Щастлива съм от възможността да ви поздравя с първия голям празник на ЦДГ-6 Златното Зрънце, 5 години от създаването на детското заведение. Въпреки краткия период на своето съществуване, детската градина вече се вписа със своя авторитет в предучилищната система на община Варна. Това е благодарение на високия професионализъм на служителите, безрезервната им обич и подкрепа на децата. На всички вас от сърце желая през следващите години да продължавате да градите историята на ЦДГ-6 Златното Зрънце и да се утвърждавате като колектив със собствен стил. Нека това да бъде мястото, за което децата, които възпитавате, ще запазят щастливи спомени от своето детство. И понеже сме във Варна, винаги завършвам приветствията си по бъдрен вятър. Поздравителни адреси от кмета на кметство Младост, господин Христов, поздравителен адрес от кмета на район Приморски, господин Недев, поздравителен адрес от господин Базитов, поздравителен адрес
И от фирмата BIS поздравителен адрес имаме и от Държавен куклен театър Варна. А сега, нашите прекрасни възпитаници, децата на цели Г6 Златнозръдци, ще отправят празничен зов към вас, докоснати с вяра, надежда, любов. Thank you.
колко е трудно път да прокараш там, където няма следи. Затова на зрънцето нося подарък най-ценен и скъп на света. Приятелство зрънце аз ти дарявам, за да не си само на света. Приятели, приятели добри,
се познава. Не можеш ти да купиш с пари приятелството, то се подарява. Не можеш ти да купиш с пари приятелството, то се подарява. Огря. Отгоре сияят звездите, дочува се техния зов. Сбъдват се хора мечтите с вяра, надежда, любов. Блестят и намигат с очички, на небето те са деца. Може би в тях също тупкат малки добри сърчица. Thank you.
Усмихната нежна добала престъпвах малко предпазливо, но зная, че не бях сама. Радост аз ти нося, звънце, безгризен звънък детски смях, да имаш най-щастливо детство и да растеш уверено без страх. Прыгают грачи, скачут по полям.
бял сатен, спи земята побеляла, в сребристо засияла. Бели, весели снежинки, с кристални пелеринки и корона на главата леко падат над полята. Те добри са и красиви, леки, палави и гриви, и в прегръдките им нежни спят заранца под преспи снежни. Thank you.
Thank you.
Thank you.
живот от малко зрънце, добро, което грее като слънце, добро с обич надарено, с вяра и надежда окрилено. И въпреки, че силно е доброто, всички знаем, че до него крачи злото. Злото, тайно и прикрито, грозно, мрачно и сърдито.
посадено с любов и надежда, бях урисано от феи добри, да расна с приятелство, радост и нежност, които ме пазят от всички беди. Не ме е страх от ветровете студени, радост живее в моето сърце. Ще пазя приятелството, че то е безценно, с нежност ще стопявам всички ледове.
a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composed.
събрани тук, за прекрасното тържество, за усмивките, които ни подарихте, на госпожа Динчева и на госпожите, които се грижат за децата ни, да благодарим, да продължавате да бъдете все така всеотдайни, търпеливи и грижовни към децата ни и още много дълги години да продължавате да ни радвате. Благодаря, пожелавам ви една прекрасна вечер, весели празници, изпълнени с любов и надежда.